Аз ще готвя, Анастасия пък ще такова, И как ще казва мъжът ти? Не ти каза Петко, бе. Петко? се казва. Истинското. Ти какво, аресваш ли? Ма той високо момче ли? Хубаво ли? Има ли коса? Хубаво. И прави си модерна прическа, сигурно. Майко, ма полека ще се прибиеш. Абе, той има бритон, бе, хора. Мамо, има ли соча? Няма коса, има бритон. Има и коса. А каква е на цвет косата? Сигурно е... Черно. Тъмна, светла, кафява, как ме беше? Кистенява. Като твоята. Само Моята е е- тъмна кистенява. А не моята светла. Дай ключовете на метко, той ще включи. Да. Само това момиче ли сега ще чисти? Нали аз си помагам? Мръвката бега. Чуй бе, мамо, сега ти ще ме закараш, ще дигна столата, ще измета. Ще измета и тя само там ще оправи другото. Той снима. Пери. Чули ли дето ти наказа, че иска да си свекърва на Златан? Свекърва на Златан, бе. Не. Демек ще... Папа те радо тръгна да мъжене за една гракиня. Да, с очела.